Fresh from the sewer. And into your Nintendo Entertainment System comes Ultra's version of Teenage Mutant Ninja Turtles. Now you can take control of these heroes in a half shell as they nunchuck, swim, and bazooka blast their way through sewers and streets, ridding the world of rival robots, wretched ruffians, and the evil Foot Clan forever. Teenage Mutant Ninja Turtles. They're out of the sewers and available where Ultra games are sold. Интересното при всяка една фикция, всяка художествена литература, всяко едно такова творчество, което читателя по някакъв начин се преживява случващото се с героите, е не толкова четене и разбиране обективно на една история, а винаги ще остава по-скоро едно лично, субективно и интимно преживяване. Особено за децата. Началото на 90-те ние бяхме деца. Ние бяхме поколението на Търтълмения. Ние не го знаехме, защото пъпа ни бе хвърлен на Балканите в Източна Европа. Точно след падането на Слънце. И от тогава, освен всички тъпи неща, при нас дойдоха и костюмите нинджа. Дойдоха с закъснение. Сега го знам. Дойдоха и не баш така, както ги знаят американските, западните или японските деца. Те дойдоха с анимационно филмче. Анимационното филмче също, което прави феномена, попкултурния феномен на Костенурките нинджа. Сериал от, ако не бърка, 87 година и продължил 94-та и разбира се подновяван. Сетне и рестартиран, но за нас дълго време Костенурките нинджа бяха само това. И разбира се, после и точно тази част на търтълменията, Костенурките нинджа да бъдат навсякъде. От тетрадките, през раниците, през чорапите, даже и мартеници имахме. Както се казва, всичко се побългарява и всъщност такова нещо имаш по цял свят. Костенурките нинджа бяха може би най-великото нещо, не само в моето, а и на всички момчета детство. Защото всички ние бяхме се превърнали в Костенурки нинджа. Вадихме едни мечове, тояги, викахме на сай вилици, защото тогава, разбира се, ние не сме разбирали от какво иде японско бойно изкуство. А още повече нинджа дадо и нинджицу и така. Ние много неща не разбирахме и по много други причини. Самият аз едва по-късно разбрах, че всъщност самото анимационно филмче е американско, защото в България беше. Шо през Франция. През канал Франс Интернационал. И дори песничката, която беше на филмчето, беше на френски. И всички си пеехме на нея такъв развален френски, така както